Използвайте промокод ПАКТА за 10% отстъпка на игри, играчки, книги и всякакви други хубави джунджури само в Озон.бг. Здравейте, пичи! Здравейте и добре дошли! Аз съм Преслав от 3-1. Добре дошли отново в Inferno Minds. Уоу, микрофона ми е ремайната си. Нямам идея защо понякога забравям микрофона си. Вие микрофона си за даденост, понякога микрофона просто не иска да бъде даденост. И отива на майната си и аз не го забелязвам и на него сигурно му става мега тъп. Знаете ли на кого не му става мега тъп обаче, пич? Точно така, на Озон.бг, които подкрепят пакта мега много този месец и миналия месец и надявам се следващите месеци. А бум! Да се захващаме за работа. А, исках да си сетна спална, затова ще вляза, ще си пусна читовете, пред вас всичко е прозрачно, ще си направя нощ, ще си спъна кревата, да си сетна спална, просто защото не ми се чака 5 минути, ще изляза от играта, ще сейфам всичко, ще вляза пак в играта и всичко е точно, защото с нощи правих мусака. Така, поправих бутушите си. Бутушите ни бяха на малко дюрабилити, следват каската и бронята, които са нагоре дала еднакво дюрабилити. Но имаме само още една броня. И каските са много, може да поправяме каската колкото искаме, но имаме само една броня. Вчера намерихме някакви книги. Efficiency 5 най-вече. Другите неща са основно breaking книги, които съм запазил. Нямаме sharpness 5. И ще е хубаво да почнем да мислим някакъв як меч. Но мисля, че още е рано. Сега, влязохме отзаде. Влязохме от Flame Rap, точно така. Значи първата ни зона е тази. Giant Dumb Blast Zisto Cavern. Тоест, това е референс към Zisto, моя най-любим ютубър. Човек, от когото аз съм се учил да играя с CTM карти. Тук нищо не стана. Това са закачалки просто. Ай, това да не е Victory Monument. This cavern is dedicated to Zisto. Така. I try to match his curvy building style, така, така. More blocky structures, вау. Още ти имаме зистикани. Пичо, имаме зистикани. Не е добре тази работа. Зистиканите са много силни. Трябва да им подам мега добрия кирчок. Слава богу, мога да им подам мега добрия кирчок. Стига, бе, зистикани. Те ме направиха на пастерки. Не искам да се бия срещу зистота. Зистиканите са мега... Тази зона не ми харесва. Зистиканите са мега тегави за убиване. Но ще запазя голд нъгетите. Мога си изфарма голд блока. Той имаше някъде злато май. Не помня. Не съм убеден. Това е флиси бокса. Поне изглежда като флиси бокс. Може би всичко тук прилича на флиси бокс. Защото е... Ай, нямам торчо, аз съм ретард, бе. Опа, груба грешка номер едно. Започвам да изпитвам обезпокоение, че дървото ми започва да приключва, не ми се връща до Everforge. Знам, че има саплинги в Everforge, но не ми се ходи до Everforge. Искам първо да отида да видя буквално това нещо, което прилича на Fleecy Box. Fleecy Box ли е? Или не е Fleecy Box? Тук сме на слаб, което означава, че гадините могат да се разхождат, но не могат да се спамват. Което... О, Enchanting Table! Най-накрая! Искам Enchanting Table отдавна. Ей, то не го ваншотнаха. Добре. Отдавна искам да имам Enchanting Table. О, не! О, не, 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 не. Тук ще са тегави зистотата. Зистотата, зистиканите ще са тегави. Даже чуда се, вместо да торчвам, няма ли да е по-лесно като имам тая кирка? Просто оттичам и да чупа спаунерите. Там имаме още зистикани. Спаунера е деактивиран. Добре, те дропат хубавия знак. И сега вече мисля, че много по-спокойно мога да се разходя и да торчна. Но те Enchanting Table са хубави, има супер много съндъци с лут. Уоу! Тоа Knockback 2! Тоа Knockback 2, дали не го усетихме? Дайте го първи Enchanting Table. Brewing Standове! О, да! Brewing Standове! Любимото ми! Добре, хайде сега да видим какво има тук. Diamond каска, супер. Храна, дърво, няма. Но има блокчета за бара. Ще си взема. Тая работи не ми трябва наистина. Въглища ще си взема, макар че имам Ender Perla, Nether Ward. Не съм сигурен, че си носа Nether Ward. Предвид, че имаме Potion, ще си взема Power 3, Flame 3, Infinity, на. Такова ми трябва, такова ми трябва. Дайте ми секунда да прегледам всичко просто. О, да! Ето! Лапис и
и тухли и всякакви такива декоративни блокове. Но това са нещата, които ни трябват за Enchanting Table. На излизане от зоната ще мина да ги взема. Няма нужда да ги взимам сега. Уу, въглища. Зловещи количества въглища. Въглища по-скоро имам. Няма да гледам фурните този път. Правилно ли видяха очите ми? Чакайте малко. Това е Game Breaker. Стакнати... Ама не са стакнати water bottle, а са просто шишета. Търсим стакнати water bottle. Стакнатите water bottle са щупеното нещо. Моя грешка, не са обикновените шишета. Шишетата стакват. Water bottle-ите не стакват. Ще мина после да събера всички тези работи. Някакво не изпитвам необходимост да го направя сега. Ще ги оставя тук, просто за да знам, че са тук. И мога да мина да ги взема лесно. Мога да си построя къщичка. Гледайте колко са нафармили тези деца. Колко много са нафармили. Ние после ще минем и ще оберем всичко. Значи имаме пошен и тук имаме абсолютно всичко. Взимам абсолютно всичко в тази песен, аз с ситуацията, пичуй. Оставаме тая работа, имаме торчо, имаме бокове на бара, всичко е точно. Кекс, глупости и неща. Това наистина много прилича на флиси бокс. И не мога да разбера. Това са скелети, добре. За да стигна до там, по фън пафа, трябва да заобиколя доста. Тука, верно, мога да фейлна скока, обаче може и да оцеля скока, т.е. отново най-лесният начин да взема вълната. Това как стана? Добре, това беше лошо. Ей, тук умрях. Тук трябва да се спася. Нямам идея как паднах тук. От тези Diamond брони са толкова добри. Някак пропаднах през стъклата. И не съм сигурен как точно пропаднах през стъклата. Но ще пробвам пак. Дефиницията на лудост, пичо, е да правиш едно и също нещо много пъти и да се надяваш на различен... Стрелят ли ме? Да се надяваш на различен резултат всеки път. Добре, така. Много е просто тук да сляза. Просто слизам така. Супер шано плано слизам. А! Сърцето ми! Беше капан. Беше капан, пичи. Това не беше флиси бокса. Беше пръчка. Не беше шит. Добре. Поне знаем, че флиси бокса не е тук и може да осветим това място. Имаме яко зистикани. Това са все зистикани. Там има прасе. Явно мапмейкър очаква да сме минали през тези места, за да стигнем до тук. Което естествено ние не сме направили. Това ни дава свободата да излезем ето от тук. И да продължим назад. И да търсим друга отбивка. Което според мен не е лош вариант. Искам внимателно да огледам зоната от всякъде, преди да си направя заключение. Видяхте ли обаче, имах спомен, че има някакъв флиси бокс, който е фалшив флиси бокс. Fountain of the Lava Expert. О, това е фонтан, защото Зисто винаги носи кофа лава. Което е доста така любопитно. Това е едно от нещата, с които е известен. Стори ми се, че някой чука на вратата, не съм сигурен, може би трябва да проверя. Не, май никой не чука на вратата. Защо трябва да влезем в Totally Legit Pig Temple? Да, Pig Temple е нещо, което Зисто прави по принцип. Храма на прасето. Къде ми е лъка? Много лошо. Тук трябва да съм много смел. Без fire resistance и така нататък, това е много тегаво падане в лава. Без вода, без такива работи. То пигмен ме изхвърли на майната си. Тук трябва да намеря силата в себе си да успея да се справя с скелетите и всичко. Което не е толкова лесно. Тук е пълно с гадини. Олеле. Това е като такова. Хънипот. Цялата тая тъмна стена, на която се спамват мега много гадини. Така, трябва да се кача обратно. Това ми е първата работа. Първата ми работа е да се кача обратно.
Знаете ли, много хора като играят с ATM карти, е така като ми се случи нещо, както на мен току-що ми се случи, няколко пъти. Замислете се, колко много пъти съвсем спокойно можеш да умра, играйки тая карта. Колко много пъти можеш да умра. Груба грешка. Ебати господа. Това беше честна дума без да искам. Много съм неподготвен за тая зона и този скелет горе е много тегъв. Трябва да отида на някакво безопасно място, където скелета не мога да ми изхвърли. Това да държа, само с държане на шифта няма да стане. Искам този лапис лута. Тук, между другото, наистина супер много ми върза, че оцелих пътеката. Защото можеше да не оцеля пътеката. Ето пак, бате. Ето тук умрях вече. А не, жив съм. В смисъл всичко зависи от това какви гадини ще дойдат. Защото то пик мене... Добре, та зона е тегава. Та зона наистина тегава. Не ми харесва това. Лошото е, че не знам къде ми е вълната. Ако знаех къде ми е вълната, може би щях да се ориентирам по-добре. Не. Крипер обаче. Може би щях да се ориентирам по-добре. И да знам точно на къде трябва да ходя. Това, което знам със сигурност е, че отгоре на прасето, ако успея да се кача отгоре на прасето, има изненада за мен. Което е изненада, която искам. И другото нещо е, че ако се кача тук, най-вероятно едно от тези неща действа като кръстовище за мястото, на което ще си намеря вълната в крайна сметка. Поне така си мисля аз. Така че, ето тук е хубаво място. Ще се сложа за малко тези слабове. За да се изкача нагоре. Има зомбита. Има зистикани. Искам да си направя пътечка, ама ме е страх. Наистина ме е страх, защото лесно се умира на тези карти, знаете. Искам е там да скоча. Това е, може би, най-добрия вариант. Не мога да се протегна от тук, трябва едно блокче насам. Тук вече мога да се протегна. Така. И само трябва да ги бутна в лавата, е така, на конвейер. Така. Да, трябва да убия спаунера на пигмени, защото той е тегав. Бебето зомби е труп. Голямото зомби е труп. Ще сложа малко торчове, за да няма естествени спаунове. Тук имаме някакви шано работи. Този падна. Ха-ха, е бати нещастника. И... искам да набия в прасето. Ще мина просто по друг път. Носа една брадва, дет никога не ползвам. Death sentence. Добре. Death sentence за те от вас, които не са добре с английски, значи... смъртно при... О, май fucking god! Какво да фък е това? Fire Aspect 10, Flame Unbreaking 10. О, само няма Infinity. И не мога да му сложа Infinity, но не ми пречи. В смисъл. Тук приех съдбата си. И естествено, пичо, и знам какво искате. Ще се взриви ли? Това беше опасно. Ха-ха! Има прасе, няма прасе. Вау! Този лък. Death sentence. Power 5 лък. С Flame 10. Общо взето тоя лък ваншот във всичко. А не, Fire Aspect 10. И естествено никой няма да се щупи, защото имам Breaking 10. Тоест, ако не губя този лък, всичко е точно. Този ще го пазя за резерва. И просто ще нося стрели. Аз и без това получавам толкова много стрели, че няма проблем. Сега тук има много зистикани. Активирах спаунерите. Което означава, че може да се опитам да отида да ги счупя. Има паяци, те са естествени спаунове. Прасетата са мега тегави за набиване. Защото за да набиеш прасетата, трябва да бъдеш нокбакван, да бъдеш удрен бит. Първо, второ, трето, пето. Тегаво си.
Добър е този лък, добър е, харесва ми. Вау! Не успях да убия спаунера, смисъл, мисля, че убием спаунера за 2 или за 3 тика. Със сигурност не ги спидмайнвам спаунерите. Но за 2 или за... А, убил съм го, what? Дори не видях, че съм го убил. Пътя ни е тука надолу, нали? Така като гледам, тук има нещо долу. Което означава, че може би трябва да отида. Не, мерси. Bottle Enchanting ще взема. Такова искам определено, защото в тази зона използваме страшно много ендерперли. Наистина, страшно много ендерперли. Така че искам ендерперли. Това едва ли е вълната обаче? Добре, това е вълната. Правейки равносметка на зоната, тази зона не беше много трудна. Но не беше и лесна. В смисъл беше... Както и да го гледаме, беше тегава зона. Това, което си мисля е, че сега трябва да взема абсолютно всичко от тука, което искам да взема. Защото наистина има много неща, които искам да си взема. Вълната си я слагам на място, на което знам, че няма да я изгубя. Лъкът. Ето този лък искам. Така, така, тая работа, така, така. И почваме да събираме полезнотийки. Правя монтаж на събиране на полезнотийки. Gucci Gang е ситуацията. Не, не Gucci Gang, Gucci Gucci. Както и да го гледам, тези почни май не са много полезни. Защото аз нямам... Water. Имам само тези колдрами, така че... Няма много да използвам почни. Това с... Ще взема естествено брюинг стандовете, ако намеря стакнати water bottle. Но нищо повече. Да, това приключва зоната. Това е мисля, че най-краткият епизод. Зоната беше много straightforward. И не беше никак трудна. Единственото странно нещо е, че вълната не беше в Лиси бокса, а ми беше на друго място, но това е зона посветена на Зисто. Така че няма как Inferno Mines със ситуацията, пичуй. Искам също така, преди да свърши този епизод, да погледна следващата зона, просто за да видим какво има вътре. И трябва да си оправя нещата, разбира се, защото много мраза разхвърляни работи. Ей, това ни е деветата вълна! Ние сме минали повече от половината карта, пичуй. Повече от половината карта сме изиграли вече. Супер! Много добре се чувстваме така, като видя как прогресирам точно в мапа. Става ми готско, че сме минали половината карта. Караме да се чувствам силен. И естествено тоя лък ще го оставя при екипировката за резервен лък. Хайде да видим следващата зона, която ще изиграем, докато ви казвам чао. И аз естествено ще изиграя веднага. Вие ще видите утре. Тя се казва Sourright Castle. Имам някакъв много смътен спомен, че Victory Monument е в Intersection 3. Но не знам къде е тоя Victory Monument. Наистина не знам къде е тоя Victory Monument. Малко съм объркан. О, това ме мързи много. Така, да не е Sourright Castle Victory Monument. Така, Feather Boots, Feather Boots, Feather Boots. Да, фа? Това, Feather Falling, колко е? Не знам, пичи, но ще разберете в следващия епизод. С най-голямо удоволствие за вас, както винаги бях през Софията от Рит Иванов. Давайте тежко на дебелия пич и не забравяйте да ме последвате в Instagram, да се абонирате в YouTube, ако ви харесва това, което прави игрите, които играя, начинът по който починява мапа, не съм умирал се още половината мапа, естествено последните зони са най-кошмарни. С най-голямо удоволствие за вас, както винаги бях през Софията от Рит Иванов и до скоро. Чао, чао!